Uh-oh. Мамо, прибрахме се! Лихме тук! Здравейте, деца! Не забравяйте да си измиете ръцете! Добре! Деца, абонирайте се за нашия канал и натиснете лайк! О, ръцете! О, ръцете! Аделина, Алекс, обядът е готов. Стой, стой, стой! Покажете си ръцете. Дечица, ако не си миете ръцете, цялата къща ще е в микроби. Микроби, микроби, микроби. Ако не си миете ръцете, цялата къща ще е в микроби. Микроби, микроби. Алекс, имаме проблем! Нещо по-силно. Ади, хайде!